Моя чест да ви представя фирмата Валнет. Тази фирма след 2 годишен труд разработи 3 вида хранителни добавки, които ще помогнат много на здравето на хората. 3 съвсем нови продукта, които са плод на дълъг труд и разработени съвместно по рецепта на доктор Качугин. Първият продукт е тимус с витамин С. Вторият продукт е тимус с пробиотици и глицин. Благодаря на многоуважаемия доктор Качугин за съдействието, за реализацията на този проект. Той успя чрез тези 2 години труд да създадем по негова рецепта тези продукти. Радвам се, че имам възможността да представя нови високоефективни продукти, които ще се произвеждат в България. Това са висококачествени и активни продукти, предназначени за подобряването на здравето на хората. Те могат да се използват както от болни, възрастни хора, така и от млади и хора на средна възраст, за защита от болестите, повишаване на имунитета, подобряване на обмяната на веществата, възстановяване на нервната система, за да се чувства човек отпочинал с повишена работоспособност. Живеем в свят пълен с стрес. Хората се хранят нездравословно, те са напрегнати, имунната система работи слабо, което предизвиква болести. Това обаче може да се промени. Продуктите, които се произвеждат в България, са проверени и имат проверена и доказана ефективност. Те самите и компонентите на тези продукти са минали всички проверки. Те са активни, а сега ще ви разкажа малко за всеки от продуктите. Първият интересен продукт е глицинът. Ето го тук. Този продукт представлява естествено вещество, което се образува в нашия организъм. Ако това вещество се приема допълнително, то подобрява работата на нервната система, възстановява съня, усилва работата по овладяването на стреса. Човек след сън се възстановява по-добре. Той е свързан с много важни процеси на обмяната на веществата в централната нервна система. Хората, които вечер преди лягане приемат този продукт, буквално няколко дена след това започват да се чувстват много по-добре. Чувстват, че по-добре се наспиват, имат повече енергия и по-малко стрес, по-добре се справят с работата си. Този продукт е уникален. Глицинът обаче е широко известно вещество, което има доказани и проверени полезни свойства. Затова този продукт може смело да се препоръча на всички хора. Той практически няма никакви странични ефекти и добре се понася. Вторият важен продукт е наистина уникален продукт, който много скоро ще стане голям хит на фирмата Валнет. Това е продуктът тимус с живи пробиотици. Това е рекламната листовка на този продукт. Имаме 2 варианта. Ето го тимусът с пробиотиците. Това е уникален продукт, който има много интересни свойства. Той се състои от 2 компонента. Първият компонент е тимусът, специално обработен и получен от здрави животни от Нова Зеландия. Продуктът е минал всички сертификации, той е много активен. И така, този тимус, първият компонент на този продукт, е свързан с работата на имунитета и с работата на имунната система и с работата на хормоните.
Този продукт стимулира работата на имунитета. Той стимулира производството на клетките, които отговарят за имунитета. Също така, този продукт има и много интересни подмладяващи свойства. Особеното на тимуса е това, че изобщо тимусът е жлезата, която се намира, която е много активна при младите хора. Напредвайки с възрастта от 50-60 години нагоре, тази жлеза започва да се атрофира и постепенно намалява и забавя своята активност. С това е свързано с ослабването на имунитета. С това също е свързано устаряването. И в много държави, например в Германия, се прилагат специални курсове на тимусова терапия, когато възрастните, отслабени хора получават специални добавки на тимус. И те след това се чувстват по-добре. Активността на този компонент е проверена. И тимусът представлява доказан активен компонент, който се прилага в много държави. Особеното на българския продукт е, че работата на компонента тимус се съпровожда от работата на здрави, живи, пробиотични бактерии, бифидобактерии. В стомашно-чревния тракт на здравия човек живеят милиарди, милиони различни видове бактерии. Там работят както нормални бактерии, така и патологични бактерии, които при голяма активност могат да предизвикат болести. Повечето от бактериите, които живеят в стомаха, са безопасни. Някои от видовете бактерии, които живеят в стомаха, са много важни за имунитета и за поддържането на здравето. Също така тези бактерии са важни за предпазване от стареене. Единият вариант на бактерията е бактерията бифидум. Това е един много интересен тип пробиотична бактерия. Това са естествени, натурални бактерии. Те и щамовете на тези бактерии се произвеждат в България, като са минали всички сертификации и въвеждането на тези бактерии в стомаха на човек предизвиква много добро влияние върху здравето на човека. Подобряват се процесите на храносмилане, усилва се борбата с токсините, намалява се количеството на токсините. Освен това, тези бактерии също така стимулират имунитета и те имат подмладяващи свойства, защото бактериите бифидум са много активни при младите хора, а в по-напреднала възраст тяхната активност намалява. Това съчетание на двата типа биологически активни, натурални продукти, които са били получени от пречистен, обезмаслен тимус от Нова Зеландия, плюс българският продукт по немска технология, създаде един нов компонент, който скоро ще излезе на пазара. Този компонент има много добро активно действие. Преди да решим да го произвеждаме, всички ние го проверихме. Ефектът беше великолепен и затова може да се препоръча на всички. Хората, които ще приемат този продукт, тимус с живи пробиотици, мога да кажа само едно. Гарантирам, че ще са доволни. Ще се чувстват по-добре, имунитета ще работи прекрасно, няма да се наложи или ще се наложи да се взима по-малко количество антибиотици и други медикаменти. Просто здравето ще се подобри. Ще се увеличи активността и най-важното е, че приемането на тези продукти ще позволи по-рядко да се обръщаме към лекари, което също е много важно. Следващият интересен продукт е
Тимусът с витамин С. Този продукт има прекрасни свойства. Както знаем, витамин С е много силен антиоксидант и много полезен витамин, който участва в много от процесите в нашия организъм. И в съчетание тимуса, който има много силно биологично действие с витамин С, представлява много силен стимулатор на енергия, стимулатор на активност и стимулатор на здраве. Този продукт може да се препоръча на здрави и на болни хора. Така че на хората, които приемат този продукт, ще се наложи да приемат по-малко лекарства. Те по-добре ще се справят с ежедневното натоварване. Това може да се приема както от млади, така и от по-възрастни хора. Ако някой възрастен пациент, възрастен човек приема този продукт, той ще бъде бодър, активен, а процесите на стареене ще се забавят. Също така, което е много важно, хората, които ще приемат тимус с пробиотици и тимус с витамин С, тези хора ще са по-здрави, по-активни, ще живеят по-дълго и ще се чувстват по-добре. И най-важното, ще позволи намаляването на медикаментите. По-рядко ще се налага да ходим на лекар, защото най-добрият начин, най-добрата медицина, това е медицината, която запазва здравето. Ако човек се разболее, разбира се, че той трябва да взима медикаменти. Лекарите ще се стараят да му помогнат, но по-добре е да не се стига до това. Затова, ако чувствате умора, ако чувствате загуба на енергия, ако имунитетът започва да сдава багажа, така да се каже, ако започнете често да боледувате, тогава, разбира се, тези продукти ще ви помогнат. Участниците в нашия проект вече почти не използват никакви лекарства. Ние не настиваме, както и пациентите, които тестваха продукта върху себе си. Те са много доволни. Затова нямам ни най-малкото съмнение, че тези продукти ще бъдат хит не само в България, но и в други държави на Европейския съюз. Ние сме подготвили информация за маркетинга на тези продукти в Европа. Това ще е от голяма полза за хората, които искат да съхранят своето здраве. Ние говорим за това, че живеем в свят, който няма граници, където научните открития от различни държави могат, ако са направени в една държава, да се използват и в други държави. Продуктите, направени в едни държави, да се използват в други държави, и тези продукти, които сега започват да се произвеждат в България, са резултат на много сериозно и важно международно сътрудничество. Защото компонентите на тези продукти се внасят от различни държави. Например, тимусът се внася от Нова Зеландия. Той е проверен и сертифициран продукт, който е минал сертификация в медицински лаборатории в Нова Зеландия. Пробиотикът е български продукт. Технологията на този продукт е от Германия, направена от мен, с помощта и на основанието на разработките, които се прилагат по цял свят. И така, продуктът, който сега излиза на пазара, наистина допринася за международното сътрудничество. Това е съвместна работа на специалисти от държавите България, Нова Зеландия и Германия. Много се радвам, че в България стартира такъв сериозен и голям проект. Благодаря ви.